Мале ми, ако съм бременна, какво ще правя? С още едно дете. Ще пробвам и ще видя какво ще излезе. Мале! Аз наистина съм бременна. Мале, какво ще правя сега? Сега трябва да се грижа за много деца. За голямото дете, за двете малки и за малкото бебенце. Скъпи, да, какво искаш? Аз съм бременна. То се личи. Моля? Майко, как ще кажа на децата? Сега я загазих. Деца, ставайте! Бързо! Оф, мамо, бе, какво става? 3 часа сутринта е. Имам да ви кажа нещо много важно. Казвай вече! Бременна съм. Моля, аз тия двете не мога понасям, пък амо ли още едно? Съжалявам, скъпа, но така се налага. Писна ми, лягам си. Деца, и вие си лягайте. Ако има нещо, ще ви кажем. Добре, мамо. Отивам да си лягам. Това го оставям тук и си лягам. Лягам си. Скъпи, ти си лягай. Не ми се спи вече от твоите глупости, ма ще си лягам. Пак ми е много лошо. Мале, много ми е лошо. Все едно ще повърна. Сега трябва да чиста ли, бе? Скъпи, аз ставай да ходим до болницата, бе! Трябва да го чиста сега това нещо. Айде, бе, ставай да ходим до болницата. Майко! Добре, оправя си багажа и да ходим. Хубаво, добре, айде. Деца, майка ви май ще ражда, така че отиваме в болницата. Ще си имаме още едно сестриче или сестра. Не знам какво, дано да не е сестра, защото не мога да търпа онаска чубра. Оле, майко, и още едно. Ужас. Така, скъпа, събира си багажите и да ходим. Така, взимам си това. Слагам си... Каква дреха? Тази дреха ще си сложа. Ето тази. Тази и може би добре, готова съм. Скъпи, айде да тръгваме. Айде. Скъпа, айде отивай там и така и докторите ще ти кажат, нали, какво е, и тогава ще уседнеш горе на последния етаж. Хубаво, добре, отивам. Здравейте, бременна съм и да ми кажете какъв е пола на бебето. Добре, само махнете това нещо. Да, тук ще го остава. Добре, айде да ходим. Така, само така да направим. Така да взема това. Така, легнете. И ето така. И да видим. Бебето ще ви бъде момче. Доктор, аз май раждам. Моля? Така, бързо лягайте тук на леглото. Дали да отида при жена ми? Ще отида. Тук съм, какво става? Жена ми май ще ражда. Много не се знае. Това много не ми прилича на момче. И на мен. Абонирайте се за канала. Лайкнете видеото. И напишете на коментар. Чао!